Готови ли сте да повдигнем? Здравейте на всички! Имам важни новини! Открих Смърфско село! Една стъпка по-близо съм до тотално зло господство! Тъпо! Вие сте тъпи! Давай, татко! Смърфните го взели! Май си насмървках гащите! Кот Шелто! Paramount Pictures представят Трябва да спасим татко! Нека позная. Татко Смърф е в беда. Ще нахлуем замъка на Разамел и ще попилеем всички, освен татко. Него ще го спасим. Ще ни трябва помощ от... Хвали пръцките. Хвали пръцки? Хей! Какво повтарят? този юли. Ако не спрем тези магиосници, това ще е краят на Вселената. Звукоефектен смърф, разкарай се. Да разсмърфотиним този магиосник. О, да. Пригответе се Дръжте се! да се хвърлите Това е Рон! в най-синьото приключение. Хайде! Ама хей! Дръжте си шапките! Ние сме тук, за да спасим всичко. С Богом, смърфове! За винаги! Отпътува с гръм и трясък! Смърфове. 18 юли само в кината.